Здравейте, приятели! В този видеоурок ще си поговорим за SEO за WordPress. В частност ще представя плагина RankMath, за който неговите автори твърдят, че е достоен заместник на Yoast SEO. Както знаете, Yoast SEO е един от най-добрите плагини за WordPress, конкретно за SEO. И до този момент аз поне не знаех да има нещо по-добро от него. Но признавам, след като разгледах накратко какво предлага RankMath, лично аз се замислям дали да остана с Yoast SEO в бъдеще. Вече сами вие ще прецените дали Yoast SEO е вашия избор или ще се дурите на RankMath. Затова останете с мен до края на този видеоурок и ще видите какво точно може да ви предложи RankMath, каквото Yoast SEO не може. И така, нека да видим накратко какво представлява RankMath. RankMath е цялостен набор от SEO инструменти. Нещо подобно на Yoast SEO. Разликата обаче е огромна. Yoast SEO има също безплатна версия, която е, както знаете, лимитирана в някои отношения. Независимо от това, всичко най-базово, което е необходимо за да изстрелите сайта си, възможно по-нагоре в класациите на Google, особено ако имате блогпост, или някакъв сайт, в който просто имате контент, който трябва да бъде индексиран, безплатната версия на Yoast SEO ще се справи. Ако обаче искате нещо повече, трябва да закупите платената версия на Yoast. Тук RankMath предоставя тези неща абсолютно безплатно. И това определено може да се твърди, че е достоен конкурент и заместник на Yoast SEO. За да използвате RankMath, се нуждаете от безплатна регистрация. След малко ще видите на кое място самия плъгин след активация ви подканва да направите това. Хубавото е, че с един акаунт, който регистрирате, може да управлявате множество инсталации. Това означава, че можете с един акаунт да инсталирате RankMath на колкото желаете WordPress сайтове и да получите всичките ползи от функционалността на плъгина. Същевременно, говорейки си за Yoast SEO, създателите на RankMath са взели много на сериозно съревнованието именно с този плъгин. И за да докажат, че тяхното решение е по-добро, те са предвидили възможност за импортиране на всичко, което Yoast SEO е направил като настройки за вашите публикации и страници. Това означава, че всички мета елементи, създадени чрез Yoast SEO, ще бъдат импортирани в RankMath и ще може да продължите да ги използвате. Също така, за RankMath е характерно, че има надеждна поддръжка. Доколкото разбрах, тя е платена, но мисля, че дори в форумите на WordPress.org, където се намира именно плъгина и откъдето може да го изтеглите, както и от официалния му сайт, може да получите подкрепа от общността. И така, след като разгледахме накратко защо RankMath се заслужава вниманието, нека сега да видим как можем да работим с него. Отново, класическия пример, който обичам да давам, когато правя видеоуроци. В момента се намирам на секцията в WordPress за добавяне на нови плъгини. И както виждате, RankMath SEO плъгин вече е инсталиран и трябва да го активирам. На този екран виждате и други продукти, които се предлагат от RankMath. В течение на време ще направя видеоуроци за тях. За момента се фокусираме именно върху WordPress SEO плъгина RankMath. Сега ще кликна на активиране. С което сме пренасочени към специален екран, който ни казва, че трябва да направим именно този безплатен акаунт, за който говорих малко по-рано. Можете да поставите отметка тук и така да споделяте анонимна информация с RankMath и по този начин да помагате на авторите да подобряват бъдещето развитие на плъгина, или да оставите отметката така и съответно да кликнете на Activate RankMath. Можете и да скипнете тази стъпка, но реално погледнато в момента ние ще кликнем. Преди това обаче искам да отворя ето този таб. Създал съм една публикация, или по-точно съм използвал дефолтната публикация в WordPress Hello World, като съм я променил малко за целите на Yoast SEO, за да мога да направя на демонстрация с нея. Променил съм URL-а,
добавил съм ето този текст в началото и съответно съм въвел ключова дума здравей и съм пуснал Yoast SEO да направи анализ. Както виждате, анализът е ужасен за тази публикация, но това е тестово и умишлено направено. И също така съм добавил мета описание, в което също има ключовата дума здравей. Защо съм направил това? Защото искам да демонстрирам, че когато Yoast SEO е бил активиран и има някакви настройки приложени за вашите страници или статии, RankMap ще може да ги импортира успешно. Нещо, което споменах преди малко. И сега ще затворя именно тази статия. Ще се върна на нея малко по-късно, когато преминем през активацията на изтрогането на RankMap. И така, кликваме на Activate RankMap. Това, което се случва в момента е, че аз вече съм направил регистрация, съответно кукито, което е получено за логване в сайта на RankMap е налично и съответно RankMap знае, че аз вече имам акаунт, питаме дали това е мой акаунт и ми казва за кой сайт ще активирам плъгина. Това е нашия тестови сайт, който напомням не може да съществува извън моята локална мрежа, той е само за тестови цели. В момента ще кликнем на ОК, с което плъгинът вече ще бъде активиран и започва неговото настройване. И така, в началото имаме полезна информация, която ни казва, че нашия уебсайт е съвместим с RankMap SEO плъгина. Ако кликнем на More, ще видим малко повече информация за нашата инсталационна среда, какви неща като настройки и модули на PHP са нужни и съответно са инсталирани и съответно имаме информация, че Yoast SEO трябва да бъде деактивиран и това ще се случи между другото по време на Wizard-а, за да имаме безпроблемна работа, защото двата плъгина на практика правят сходни неща. Съответно се казва, че ще можем да импортираме информация от него. И така, след като имаме това като наличност, т.е. вече сме сигурни, че можем да инсталираме RankMap SEO, кликваме Start Wizard и първата официална стъпка от Wizard-а е именно импортирането на SEO настройки от разпознатия Yoast SEO плагин. И нека всъщност да направим точно това. Нека да импортираме. Кликваме Start Import и виждаме един прогрес бар с информация какво точно импортира и какво точно се случва. Както виждате, процесът мина бързо, защото на практика на тази тестова инсталация имам може би една единствена статия, това е Hello World. След като се уверихме, че всичко е успешно на тази стъпка, кликваме на Continue. И така, тук трябва да променим малко настройки за нашия сайт. Можем да изберем неговия тип, за момента оставяме Personal Blog. Можем да качим лого, което ще се дава в Google. Между другото, както и Yoast SEO, така и този плагин поддържа схема Markup, което е много важно за тези rich snippets, които може би сте чували. Много важен SEO елемент, който подпомага класирането на сайтове, дава по-голям авторитет и при писане на отговор на въпроси, ако сайтът е оптимизиран за въпроси, може да получите директен отговор най-отгоре с линк към вашия сайт. Нещо, което наистина е важно. Та, може да качите лого, такава функционалност имаше в Yoast SEO. Може да също така да качите и някакъв имидж, който да бъде дефолтен за социално споделяне. За момента няма да правим това, просто ви показвам какво може да правите с този плъгин. Той има множество възможности. Можем да пропуснем тази стъпка или да кликнем Save and Continue, нещо, което правя в момента. На трета стъпка можете да свържете RankMap с Google Search Console. Отново нещо, което е налично и в Yoast SEO, но то е характерно за SEO плъгините като цяло. Затова няма да губим повече време на тази стъпка. Кликваме Save and Continue. По обясними причини няма как да свържа тази тестова инсталация с Search Console профил, защото няма такъв за нея. На четвърта стъпка имате възможност да конфигурирате вашите sitemaps. Този плъгин създава чудесни sitemaps. За съжаление не мога да кажа, че това е нещо уникално спрямо Yoast SEO, защото Yoast SEO има такава функционалност,
Ако разгледате предни видеоуроци, които съм правил за този плагин, ще си спомните, че именно такава функционалност е била разгледана. Но имате възможност да изключите някакви посттипове, които са детекнати. За момента има само публикации и страници. Можете да разкарате категориите. Може да изключите и сайтмаповете, ако искате. Съветвам ви да не го правите. Сайтмап са много важни неща за SEO. Кликваме Save and Continue. На следващата стъпка правим някои SEO подобрения, SEO tweaks. Например, ви съветвам да оставите нещата, които виждате тук по подразбиране както са. Може би единствено втората стъпка, nofollow external links, да добавите real nofollow, което е важно, за да не споделяте link juice с външни сайтове, ако не желаете. Може евентуално тук да кликнете on. В противен случай може да оставите нещата наистина както ги виждате. Последното нещо е да отваря външните линкове в нови табове. Нещо, което аз съм говорил, че е полезно и затова го предлага да остане по подразбиране най-вероятно създателите на RankMath. По този начин дори и потребителя, кликавайки на линка да отиде в другия сайт, в предния етап остава вашия сайт отворен, което би трябвало да увеличи престоя на самия посетител на вашия сайт, което е важно за SEO като показател. И така, ще направя всъщност промената, която казах, че е препоръчително да се случи. И сега кликваме Save and Continue. Последната стъпка е финална. Можете да споделите в Twitter или в Facebook, че сте, че сте активирали акаунт за вашия сайт за RankMath. Съответно да направите реклама на плагина. Можете да пуснете автоматичен апдейт на плагина, ако желаете. И можете също така да покажете вашия SEO score след анализа, който RankMath ще направи. Нещо, което между другото не виждам в Yoast SEO като възможност. Или по-точно има такава възможност, но наистина мисля, че анализа, който RankMath прави, е по-детайлен и по-добър. След малко ще видите. Съответно можете и от тук да предизвикате анализ, но този анализ ще бъде на сайта на RankMath, нещо, което няма как да се случи за нашата тестова инсталация, защото тя няма да може да бъде достъпена от външните сървъри. Както и да е, в момента имате няколко възможности. Можете да преминете към Help страницата, където да получите повече информация как да боравите с плагина. Съветвам ви да я разгледате. Можете да кликнете Return to Dashboard и съответно да видите дашборда на самия RankMath, какво представлява, какви неща има включени в него, или да кликнем на синия бутон Setup Advanced Options, аз ще кликна на него. И така, в Advanced настройките има още две допълнителни групи от настройки, които можем да приложим. В първата от тях можем да настроим монитор за 404 грешките и така ще знаем кога такива грешки възникват на сайта и съответно ще можем да реагираме. Можем също така да зададем и модула за redirections и така да знаем кога има извършена препратка. Тъй като сайтът не е реален, аз ще оставя нещата изключени. На реален сайт може би е добра идея да ги включите тези два монитора и да знаете какво се случва. Сега ще кликна на Save and Continue, за да видим следващата секция, която е свързана точно с Schema Markup, на която можете да активирате Rich Snippet-ите. Те по подразбиране са включени. Можете да зададете Rich Snippet за публикации. И съответно, в зависимост от това какви са вашите публикации, виждате какви възможности има, може да изберете една от тях. Съответно, тъй като този тестови сайт имитира блог пост, ще оставим артикъл, вие може да изберете една от другите възможности. Съответно, артикъл тайпа може да бъде статия, блог пост или нюз, т.е. новинарски сайт. Ние оставяме блог пост по подразбиране. Съответно, може да приложите на Rich Snippet за страници и съответно да изберете артикъл тайпа отново какъв да бъде. Артикъл, блог пост или news артикъл по подразбиране за страници, ако сте оставили Rich Snippet да бъде за артикъл, типа на страница ще бъде артикъл. Оставяме тези неща по подразбиране както са. Вие може да си поиграете с тези настройки, съответно за да постигнете по-добри резултати на вашите реални сайтове. Кликваме на Save and Continue. С това биваме насочени към дашборда на самия RankMath. Както виждате, тук имаме възможност да видим неговите модули, повечето от които са изключени.
единствено Rich Snippet-ите, Sitemap-а, SEO анализа и Link Counter-а са включени за момента спрямо стъпките, които приложихме. И така, Help секцията във втори етап ви дава информация как да работите с RankMath и да постигнете по-добри резултати. Можете също така и да деактивирате лиценза на плагина, ако желаете, поради някаква причина. Setup Wizard таба ще инициира отново Wizard-а, през който минахме. Няма да кликваме на него по обясними причини. А Import and Export таба ви дава възможност да експортирате настройки за импортирането им в друг сайт или друга WordPress инсталация, или да направите импортиране, ако имате експортиране настройки предварително. Самия RankMath получава ново меню в дашборда на WordPress, в админ панела. Вече разгледахме неговия дашборд, сега ще разгледаме подменюто General Settings. И така, на General Settings имаме възможност първо да настроим, да приложим настройки за линковете. Това, което прави впечатление на първо четене, е, че конкретно за линковете можем да разкараме паразитната представка категории от всяка една категория. Имам статия в OptiBG по темата и съм предложил плагин, който се справя с нея, но е просто чудесно да се види, че RankMath може да предостави това като функционалност. Кликваме на On. Между другото, почти съм сигурен, че Yoast SEO имаха такава опция. Моля, проверете сами за себе си, не искам да ви подведа за това. Но със сигурност RankMath, както виждате, го дава като опция. И ако нямате друг плагин, с което тази настройка може да конфликтира, ви съветвам да изберете On за тази опция. Съответно, останалите настройки, редирект на атачментите. Както знаете, всеки атачмент в WordPress има собствена URL страница, което е нещо като custom post type. Ако оставите по подразбиране този редирект на атачментите, това ще ви, кликайки на даден атачмент, вие ще бъдете пренасочени към поста, в който те са използвани. Този пост може да бъде статия, страница или някакъв друг къстъм пост тайп, но в никакъв случай няма да видите самия атачмент. Затова ви съветвам да оставите тази настройка включена в подразбиране. Съответно, всички Orphan Media, това са атачменти, които не са закачени към никой пост във вашия сайт, може да ги насочвате към дадена страница. По подразбиране това е хомпейджа, вие може да въведете някаква друга страница, към която желаете да правите това пренасочване. Може да премахвате стоп думите от пермалинковете. Стоп думите като цяло не е добра идея да бъдат използвани в вашите пермалинкове, защото могат да бъдат с лош ефект за вашия SEO. Затова, ако желаете, може да кликнете на On и съответно тази опция ще бъде приложена само за автоматично генерираните URL-и. Съответно, както знаете, аз винаги съветвам сами да редактирате URL-а, за да може да включите повече и по-смислени ключови думи в него. Затова, ако мислите, че сами ще можете да създавате ваши URL-и и да ги редактирате коректно, може да оставите тази опция изключена, в противен случай може да я включите. Отново външните линкове можете да приложите настройка дали да бъдат включени или изключени за параметъра NoFollow за тях. Имате възможност да направите NoFollow за image file линковете. Може да сложите списък от домейни, които да бъдат с настройка NoFollow. Може да сложите домейни, които в никакъв случай никога не бива да получават NoFollow атрибут. По този начин вие ще споделяте LinkJew с тях. Нещо, което между другото правят други плагини, това е отново добра инициатива на създателите на RankMath да включат това решение в цялостната си суита от SEO инструменти. И съответно от тук може да промените настройката, която вече създадохме в самия Wizard, за external линковете да се отварят в нов tab или window. Съответно, промените, които сте направили, кликвате на Save Changes, в противен случай кликвате на Reset Options, да ги върнете по подразбиране или просто преминавате към някаква друга страница, без да промените каквото и да е. Сега ще разгледаме Images. Можете автоматично да добавите Alt атрибути за изображения, които нямат такива. Много добре
е предвидено това като опция от създателите на RankMath. Съответно, ако го включите, ще видите пример и начин, по който ще изглеждат alt атрибутите за снимките, които ще бъдат автоматично създадени. Може да не е перфектно, имате множество възможности да добавяте темплейти, които да се добавят към тези атрибути. По подразбиране е изключено, може да го оставите изключено, просто слагайте атрибути на изображенията. Това е важно за целите на SEO. Може също така автоматично да добавяте и title атрибути. Нека сега да минем към breadcrumbs. Breadcrumbs или така наречените трохички, това е пътя, по който даден линк се намира в вашия сайт. Тоест пътя, който тръгва от заглавната страница, мина през всички негови по-горни страници, за да достигне до него, до самия линк. Примерно, ако дадения линк е част от категория, най-вероятно, ако сте разкарали категори Base, breadcrumb ще представлява хомпейджа, категорията, подкатегорията, ако има такава, и съответно URL страницата. Това е нещо, което и Yoast SEO предоставя, и отново начина за добавяне на тия breadcrumbs е сходен с Yoast SEO. Може да добавите или PHP код в съответния файл на темата, или да добавите short код, който да го генерира автоматично. Също така, breadcrumbs по подразбиране са изключени. Съветвам ви да ги използвате и съответно да кликнете On и да направите настройки за тях. Настройките, както виждате, са показани тук. Как ще изглеждат самите breadcrumbs? Ще ви оставя сами да разгледате тези breadcrumbs, как да ги настроите, но ви съветвам да ги включите при всяко едно положение. Така, кликваме на Save Changes, за да не губим повече време. Между другото, както казах, ревюто ще бъде кратко за този плагин. Просто той има прекалено много настройки. Аз трябва да направя изключително детайлен урок, за да обходя всички. Затова може би за някои конкретни функционалности след време може да има отделни видеоуроци. Сега просто минавам набързо, за да ви покажа какво има включено в RankMath като цяло. И така. Webmaster Tools. Тук отново може да свържете с Google Search Console или с Search конзолите или Webmaster инструментите на другите търсачки. Много полезно нещо. След това имате възможност да редактирате robots.txt, нещо, което Yoast SEO го има. Може да редактирате htaccess, отново нещо, което Yoast SEO дава като възможност. Имате и други настройки. Може да включите или изключите анонимното изпращане на употребата на RankMath, нещо, което в нашия случай изключихме още в началото на Wizard-а и мислим да го оставим така. Съответно, автоапдейта и Show SEO Score, нещо, което видяхте в края на Wizard-а, може да бъдат отново включени в момента. Има и други настройки, които може да използвате. Съответно, за да промените вашата RSS емисия. RSS емисията е полезна, особено ако я предоставите за автоматично публикуване, когато има нови статии във вашия сайт. Както и да е, нека сега да видим следващото подменю, което е Titles and Meta. И тук имате множество настройки, които наистина е добра идея да разгледате. Имате възможност да направите глобални мета настройки. Виждате колко са много. Имате възможност да се възползвате от Local SEO мета елементи. Особено ако ще правите Local SEO, т.е. имате някакво магазинче, което се намира в вашия град, искате това магазинче да бъде лесно откриваемо в Google и другите търсачки и съответно желаете сайта на това магазинче да бъде обозначен в Google My Business, да се знае, лесно да бъде откривано, хората да попадат на сайта ви коректно. Имате възможност да се възползвате от това в RankMath, нещо, което за Yoast SEO, доколкото знам, е платено. Няма да се спираме на тези настройки, но е чудесно, че имате възможност да правите част от настройките, които виждате тук. Между другото, тук ви дава възможност да изберете дали сте личност или организация. Съветвам ви да изберете организация, защото ако върнете видео урока назад, там където преминахме през Wizard-а, в един момент сме предупредени, че ако сме отделни личности, сме оставили настройката за отделни личности, рич снипетите може би няма да се визуализират коректно. Затова изберете Organization. Между другото, подобни настройки има и в Yoast SEO, безплатната версия.
просто се намират на друго място, не са сложени в Local SEO секцията. Кликваме на Save Changes. Напомням отново, това, че аз минавам набързо, не означава, че вие не трябва да разгледате в детайли всички настройки и да приложите най-необходимите за вашия конкретен бизнес или бранд. Просто аз демонстрирам в случая плагина какво може да направи. И така, след което имате social meta елементи, може да свържете RankMath с Facebook, с други социални мрежи, това е чудесно. Може да приложите мета елементи за главната страница, мета елементи за авторските страници, съответно имате мета елементи за други типове страници от сорта на 404, страниците за грешка и други. Тези настройки са сходни с Yoast SEO, просто тук са може би по-добре окомплектовани. Имате съответно мета елементи за публикации, за страници, за файлове, за категории, за етикети или това са таговете в WordPress. Определено трябва да минете детайлно през всички табове на подменито Titles and Meta. Sitemap Settings. От тук първо, че можете да видите вашия генериран sitemap, но преди да го видите трябва да приложите настройките, кликнете на Save Changes. Съответно аз правя точно това в момента, за да можем да кликнем тук. И ето го нашия сайтмап, който е генериран. Той е маничък, но реално погледнат на този тестови сайт няма нищо. Важното е, че получаваме красив и работещ XML сайтмап, който може да бъде добавен в Webmaster инструмент на различни търсачки, в частност за Google, това е Search Console. И имате възможност конкретно за тези сайтмапс да акцентирате настройки за публикации, за страници, за файлове, категории, етикети, таговете, минете през тези настройки задължително. Стигаме до SEO анализ. Кликвайки тук, ще стартираме анализа на нашия сайт и отгоре получаваме ето тази грешка, която изчезна. Тя в общи линии казва, че сайта не може да бъде достъпен от сървърите на RankMath. Това е така, защото този сайт съществува само единствено в моята локална мрежа, както съм ви информирал в началото на урока. По-важното е, че независимо, че не е достигнал до сървърите на RankMath, ние получаваме много добра информация какви проблеми има и съответно какви неща са окей за целите на SEO. И виждате колко добре е структурирано и съответно имате възможност да получите информация как да поправите някои от грешките, конкретно за Social SEO. Така че този анализ определено е много добър. Нека да видим следващото подменю Status and Tools. Тук като цяло получавате отново информация за системата, на която е инсталирана вашия WordPress, колкото до Tools. Тук имате възможност да промените някои неща по самата конфигурация на RankMath. Няма да се спираме в момента на тези настройки. Това според мен е нещо за по-напреднали потребители. Ако желаете се пак го разгледайте, ако считате, че има нещо смислено за вашия сайт, приложете го. Import and Export вече го разгледахме. За импортиране и експортиране. Help and Support ще ви заведе съответно до форумите за поддръжка. И съответно до Help страницата на RankMath. Задължително разгледайте тази секция, за да научите повече как да работите със самия плагин. И така, преди да продължим, именно това, което ще покажа след малко е, че импортирането от Yoast SEO е успешно, искам да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да правя нови качествени видеа и съответно да развиваме OptiBG като блог. Новото, което искам да споделя с вас е, че в описанието на видеоурока, ако го гледате в YouTube, ще има линк към Facebook група, която е предназначена за WordPress уроците. В нея те ще бъдат качвани своевременно, за някои от тях ще има ексклюзивно съдържание, което само единствено членовете на групата ще получат. Членството е безплатно, както и самите видеоуроци. И отделно в тази група ще си говорим въобще за неща свързани с WordPress. Проблеми, решения, идеи. Затова заповядайте, ще се радвам да се срещнем там и да се запознаем. Благодаря ви предварително за подкрепата и нека сега да направим това,
което споделих, че желая да направя. Ще отидем на публикации, ще изберем всички публикации и в частност ще кликнем на Здравей свят, за да можем да видим в класическия редактор как изглеждат настройките за RankMath. Те отново са под класическия редактор, под място за редактиране на текст, получавате информация от RankMath SEO. Както виждате, мета-елементите, които бяха създадени с Yoast, наистина импортирани. Имаме възможност да добавим втора ключова дума, нещо, което Yoast SEO не ви дава в безплатната версия. Тук може да добавите няколко ключови думи, така да следите колко добре се използват в вашия сайт. Ето, примерно, сега ще дам втора ключова дума, която ще се казва свят. И ако кликна на първата Здравей, получавам информация за нея. Ако кликна на втората, получавам статистика, SEO статистика за нея. Това е наистина страхотна и полезна функционалност. Виждате колко много неща ви се дават като информация. Между другото, Yoast SEO е доста богат към информация, но определено RankMath се заслужава вниманието. Имате Advanced Tab, който може да разгледате и да приложите конкретни настройки от тези глобалните, които вече разгледахме, но за тази публикация. Това е нещо, което Yoast SEO също така имаше като възможност. Можете да редактирате rich snippet-а от тук директно и може да приложите и социални настройки. Също така, тук горе имате информация за SEO скора за тази публикация. Сега, временно ще върна Gutenberg. Както знаете от ревюто ми за бетата на WordPress сайта, който т.е. за версията на WordPress, която представяше бета-версията на Gutenberg, официалната бета-версия, имаме един сигурен начин да изключим Gutenberg. И това е чрез инсталирането на разширението класически редактор. В случая ще го деактивирам, кликвайки на изключване. И това го правя умишлено, за да можем да отидем на публикации. И оттам да изберем отново Здравей свят. И ако всичко е коректно, би трябвало тази публикация се отвори в Gutenberg. Изчакваме. Да, тя се отвори в Gutenberg. Съответно, отново имате ето този SEO score, който видяхме при малко. Кликвайки тук, ви се отваря директно възможност да промените SEO настройките за тази публикация. За нова публикация това няма да бъде налично преди да сте я публикували. То се постига като кликнете на ето това меню и съответно от него изберете RankMath. Кликвайки тук, това меню се скрива, а в Gutenberg, знаете, ето този бутон вади настройките, които са конкретно за Gutenberg, за настройки за дадената публикация. И така, набързичко разгледахме RankMath. Направих, доколкото мога, един паралел между RankMath и съответно Yoast SEO. Аз лично все още ще продължавам да използвам Yoast SEO, но задължително ще наблюдавам развитието на RankMath. За момента това, което виждам в неговата страница в WordPress.org, са само единствено положителни мнения. И така, ако в даден момент наистина получа потвърждение, че RankMath е по-добрия вариант от Yoast SEO, аз определено ще мина към него. Но дори само заради възможността да се прави анализ за повече от една ключова дума в безплатната версия на RankMath, се заслужава вниманието към този плагин. И така, приятели, определено ще ми е интересно да науча вашето мнение по въпроса. Бихте ли останали с Yoast SEO или някой друг плагин, който използвате, или бихте дали шанс на RankMath? Съответно, ако имате въпроси, не се колебайте да ги отправите към мен по един от начините предоставени в страница за контакт на OptiBG, или оставете коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, вградено на блога или съответно в Facebook групата, за която споменах. Между другото, напомням, присъединете се към нея, за да се запознаем и да обсъждаме неща, свързани с WordPress. Затова очаквам вашето мнение, свързано с RankMath, и до нови срещи, приятели!